Наричат я гранд дамата на народната музика, наричат я прима кралица Славе, а тя иска да е вашата Гуна. За мен е изключително удоволствие, че Гуна Иванова е в нашото студио. Здравейте, благодаря за поканата, добре заварила. Впечатлена съм, прекрасно студио. Много успехи желая. Благодаря. Вие сте тук дни преди юбилейния си концерт, 50 години на сцената, за който ще стане въпрос след малко. Вие сте впечатлена от нашото студио. Аз съм впечатлена от едно ваше интервю при Влади Славов, където казвате: Господ ми е вкарал тая тенекия в гърлото. Какво имате предвид? Много метал. И съм права, че така казвам, защото това беше причината, например, 92-та година да не ме допуснат до Пирин Фолка. Аз кандидатствах с една много стойностна песен, всичкото, и те, силните на деня тогава в ръководството на Пирин Фолка казали ми: тя има много селски глас. Сега всички искат да изпея, и поети, и композитори казват: да изпееш моя песен, аджиба, както е, селски глас стана толкова драматичен. Казва се, да, драматичен глас. Имате прекрасни внучки, които продължават вашето дело. Каква е опасността за един народ, ако той не познава фолклора си? Те не пеят хип-хоп, те не пеят поп-пеене, те пеят народни песни. Един народ, който не уважава и не познава фолклора си, съм сигурна, че няма бъдеще. И може би на нас оттам ни дойдоха бедите. В един момент допуснахме други жанрове да залеят цялото пространство и да възпитават поколенията ни, и ето ни докъде го докарахме. От една нация, която водихме класациите за най-интелигентната нация, сега какво се случва? В гримьорната ми казахте, че може би патриотизъм в момента е мръсна дума. Мислите ли, че вашите внучки ще има на кого да пеят след 50 години, дай Боже, и те да направят своя юбилей в НДК? Ще има ли те на кого да пеят? Все ще има на кого да пеят, ако имат желание да пеят. Може би по-малко ще имат възможност да пеят, за това, че и който може, и който не може, се захваща да пее вече. Може би за това няма да има достатъчно място за всички на пазара. Но България ще я има. Аз по-оптимистично гледам на това, защото в миналите 2 години аз кръстосах 4 континента и все пред българи пях. В Австралия бях пред македонци, но те със самосъзнание българско бяха. И като така, ако тук не се случват, ако пък хептен се, да не кажа думата, направиме нещо с нас, навън много се пази българщината. Точно това ми се случи в тия излизания по Южна Африка, по Австралия, по това. Общностите просто си пазят традициите, фолклора, всичко. Но и поета е казал: народ без фолклор не е народ. Превръщаме се в коледни елхи, кичиме чуждите празници, а на другия ден сме на бунището. Не трябва да го допускаме това. Да се потопим в атмосферата на вашата музика.
Едва ли зрителя може да си представи 50 години на сцена с народни песни, без да изневериш, без да работиш нещо друго? Как се пази устрема? Как се пази любовта? Ами, зрителя се чуди, сигурно и аз се чудя. На тия години такъв динозавър, как ме държат още на сцената? Ами, и младите хора могат да ми завидят, дето се казва, но пък се радвам, че по някакъв начин възпитавам Пусто чудо. Госпожо Иванова, как така, такова нарицателно? Та вие сте връстник на Мерил Стрип, Хилари Клинтон, Ивана Тръмп. Вие сте много Дай Боже разцвета на силите си. Ози Осбърн. И като достоинство, Алис Купър. като тях. Дай Боже. Това ми се ще, да. Вярно ли, че имате записана и рок песен? Имам, да. Как се казва тя? Ами, Елено Керко се казва песента. Елено Керко. Да, и едно намигване към почитателите на рока и аз съм много горда, че съм го направила, защото където има рок общество и рок и рокерско, нали? Те просто, като я запеят, тази песен или излела да е Люхайдутин, или някаква такава патриотична, аз съм ги гледала как на колене сядат и ми коленичат и поклони ми правят. Значи съм си свършила по някакъв начин работата, да, добре. Кой беше най-щастливия момент през тези години? Като житейски сигурно е появата на децата ми на бял свят, сигурно е появата на Ивка и на Велислава на бял свят, сигурно е и това, че те по някакъв начин се реализираха и аз имам голяма заслуга за това и те ми го признават. Може би това ми показва, че не съм живяла на празно. И ми е така светлина в моя живот, мелница, нелек. Пък благодарение на обичта на Негово Величество, почитателя, ето ме, такава каквато съм. Намеквате за тежките моменти в живота? Да, намеквам. Те не се забравят тия тежки моменти. Аз знам, че неприятно е за зрителя, като чуе, че и си казват, бе, тя сега концерт прави. Да, концерт правя, защото ако стоя с някакво достоинство в пространството, като творец, това е благодарение на публиката, това е благодарение на почитателя, на приятелите ми. Защото бях отишла в нищото. Аз изчетах едно интервю на Гена Димитрова. Тя след смъртта на Жоро се е затворила и никъде и никого не е искала да вижда и никъде да не излиза. И казва, в един момент нахлуфа в къщата ми Лучано Павароти и казва, носеше списания някакво и казва, стани и тръгни. Защото отвори ми списанието и ми показва снимки на величия в гилдията, нали? И казва, виждаш ли ги, ще те смачкат и ще останеш едно петно, стани и тръгни. Той е приложил шокова терапия в момента, нали? Шокова терапия приложиха и моите приятели и ме хванаха за ръчичка, буквалния смисъл и каза, това ще направиш. Той, шокираният човек си е леко луд, не леко, ами шока си е същинска лудост. Тръгваш, после няма обратен път. Тръгнал си вече. Говорите за най-голямата загуба. Да. Но да поговорим за юбилея на 30 октомври. Да поговорим. С Емо Дилчев имаме специални покани, за което благодарим. Какви са вълненията ви преди този голям концерт? Значи аз не съм от творците, които правят всяка година такъв голям концерт. Не мога да си причинявам тая емоция. То е жестоко нещо. Вървиш да чукаш по портите на бизнесмените, да искаш пари, да те подкрепят по някакъв начин. То не може. За да събереш толкова много хора, ти трябва и нещо ново, различно от миналата година. Не можеш да им пееш с старите си песни. Но аз в този юбилеен концерт каня Негово Величество, моя почитател. Заповядайте. Благодарение на вас съм това, което съм. Аз пък искам с песен да ви благодаря и с песен обич да ви поднеса за това, че ето ме такава, каквато вие искахте.
Може би това ще бъде ден на проверка, да видя вярно ли е, че ме обича толкова народа или съм се заблуждавала. Проверка на редиците. Сигурна съм, че ще напълните залата. Нямам търпение да съм с публиката и благодаря, че дойдохте в нашето студио. И аз благодаря за поканата. Благодаря.